Когато в навечерието на Хелоуин някой маскиран почука на вратата ви, има няколко варианта. Лакомства, песничка или някой, който идва, за да довърши нещо, което е започнало преди години. Здравейте, приятели, аз съм Жан, а вие сте с моят YouTube канал. Ако гледате това видео, това означава, че вие си търсите някой интересен филм, който да гледате тази вечер. Така че попаднали сте на правилното място, защото в днешното видео ще ви разкажа за 4-те части от ужасяващата и кървава нова версия на хитовото заглавие и класика в хорор жанра филм Хелоуин. Преди да започнем, нека само да ви напомня, че ако желаете да ме подкрепите в това, което правя, може да го направите много лесно и абсолютно безплатно, като се абонирате за канала с камбанка или харесате това видео. Благодаря ви! Сега, скъпи приятели, настанете се удобно, защото ще ви разкажа за едни от най-интересните филми на ужаси, създавани някога. Хелоуин, създаден през 2007 година, с продължителност от 109 минути. След като убива своята по-голяма сестра, още като малък, 15 години по-късно, Майкъл Майер се избяга от клиниката си и е готов на всичко да отстрани и по-малката, която вече си мисли, че е избягала от миналото и е променила името си на Лори Строуд. Моментът на ужас идва точно отново на Хелоуин, но 15 години по-късно, откакто Майк е убил другата си сестра, и точно на празника за някой се очертава една доста дълга и ужасяваща нощ. Хелоуин 2, създаден през 2009 година, с продължителност от 105 минути. Във втората част на Хелоуин, която се развива само няколко години след първата, Лори Строуд и доктор Сам Лумис са в огромна опасност. Те са преследвани от жесток маняк-убиец. Досещате се кой? Майкъл Майерс. Неговият труп уж се транспортира към моргата, но по пътя изведнъж оживява и успява да избяга. Изминава 2 години, а Лори получава видения, които стават все по-ужасни. Знаете какво следва. Хелоуин 3, създаден през 2018 година, с продължителност от 106 минути. В третата част на филма Лори Строуд влиза в финален сблъсък с преследващия маскиран убиец Майкъл Майерс. Той се натрапва в нейния живот още преди 4 десетилетия, когато тя едва успява да му се измъкне. От 1978 година насам, вече 40 години, Лори, оцелела от нападението на майки, живее в страх и се подготвя за завръщането на маскирания убиец, за да разчисти сметките си с него веднъж завинаги. Когато най-лошото се случва и майка успява да избяга от затвора, двамата се изправят лице в лице в съдбоносен сблъсък. Хелоуин убива, създаден през 2021 година, с продължителност от 105 минути. Нощта на Хелоуин, в която Майкъл Майер се завърна, все още не е приключила. Само няколко минути, след като Лори Строуд, дъщеря и Каран и внучката и Алисън оставят маскираното чудовище затворено в клетка в горящото им мазе на къщата им, трите се отправят към болницата, за да спасят живота на ранената Лори. Те вярват, че най-накрая са сложили край на дългогодишния ужас, но майка успява да избяга и да се измъкне от огнения капан и кървавата баня започва отново. Докато Лори се бори с болката и гнева и събира сили да се защити от Майкъл, целият Хаденфилд се надига срещу жестокия убиец. Жените от семейството Строуд се присъединяват към група, оцелели от предишни срещи с Майкъл, които са твърдо решени да го намерят и ликвидират веднъж завинаги. Злото ще умре тази нощ. Всичките части на тая поредица може да ги откриете в интернет, може да ги гледате онлайн или да си ги свалите. Всички те са с BG субтитри. А за всички почитатели на тая поредица искам да кажа, че през 2022 година, октомври месец, за следващия Хелоуин, ще излезе и последната част, която ще се казва The Halloween Ends, в която вече очакваме
Майкъл Майерс да бъде убит и по този начин да свършат филмите от тая поредица. Това е за едно огромно съжаление за всички почитатели, включително и за мен, защото аз наистина много харесвам този филм. Очаквайте следващата година видео за последния филм, който ще излезе. Още при излизането на самия трейлър смятам да го направя. И искам да ви кажа, че ако случайно някой от вас ме попита кой е любимият ми филм на ужасите, веднага ще ви кажа, че това е Хелоуин. Наистина филмът си заслужава, препоръчвам да гледате и четирите части. Уникални са. И така, скъпи приятели, надявам се днешното видео да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да се абонирате за канала, да харесате видеото, да оставите отдолу по един коментар. Ще се радвам да прочита вашето мнение за филма, ако имате такова. И ви пожелавам да имате една наистина много страховита вечер. До скоро!